В онези мъгливи часове, когато Лондон още се пробуждаше с тихото тракане на файтони по улиците и мирисът на влага се вплиташе във въздуха, в апартамента на улица Бейкър всичко изглеждаше като в малка крепост на ума и наблюдението, защото там, край огъня, седяха двама мъже, доктор Уотсън, винаги сдържан и практичен, и неговият приятел, геният на дедукцията, Шерлок Холмс, който бе навел глава над бастун, оставен предната вечер от загадъчен посетител. Бастунът беше стар, но елегантен, с красиво издялано дървено тяло, сребърна дръжка, носеща следи от дълги години употреба. И върху него бяха гравирани букви, които бяха не само украшение, но и врата към нечия история, и докато Уотсън гледаше предмета с обикновено любопитство, Холмс се усмихваше с онова присвито, иронично изражение, сякаш всяка дръскотина и всяко потъмняло петно му нашепваха тайни, недостъпни за обикновеното око. «Какво мислиш за този бастун, Уотсън?» попита Холмс, и в гласа му имаше смесица от закачка и искрено предизвикателство, на което приятелят му отвърна с усилие да се докаже, описвайки бастуна като собственост на уважаван лекар от провинцията. Вероятно почитан от своите пациенти, но живял в място, където един добър бастун е нещо повече от помощ. Той е знак на положение и достоинство. Холмс изслуша внимателно, поклати глава и добави своите наблюдения, че буквите подсказват дар от колеги, че износването на дървото разказва за дълги пътувания пеша по неравни пътища, че дръжката е надраскана по начин, който говори за употреба на открито, а не само в градска среда, и че собственикът трябва да бъде човек, обичан от много хора, но същевременно свикнал да живее близо до сурова природа. Докато двамата обсъждаха, на вратата се почука и в стаята влезе висок мъж с издадена челюст и малко странен поглед, в който се четеше смесица от доброта и напрежение. Това бе доктор Джеймс Мортимър, същият, който бе оставил бастуна и който с леко треперещи ръце го взе обратно, сякаш държеше повече от вещ, сякаш държеше ключ към съдба. След кратко въведение, в което той призна, че е дошъл за съвета на Холмс, извади от вътрешния си джоб сгънат пергамент и със сериозен глас каза: „Господа, това е древен документ, пазен в рода Баскервил от векове, и съдържа легенда, която някои смятат за суеверие, но която други вярват, че е жива и страшна и днес.“ И докато свещите потрепваха от въздуха, който нахлуваше през прозореца, Мортимър започна да чете историята на Хюго Баскервил, човек жесток и безпощаден, който някога отвлякал млада девойка и я подгонил през мъгливите торфища, но съдбата му отвърнала. Там го настигнало огромно дяволско куче, родено сякаш от самата бездна, което с рев и пламтящи очи скъсало тялото му и оставило родът му прокълнат завинаги. Думите падаха тежко, а в мрака на вечерта те изглеждаха като ехо на нещо живо, което диша и дебне от сенките на пустоща. И дори Уотсън, с неговата практична душа, усети как студ преминава по гърба му, докато Мортимър затвори пергамента и добави, че тази легенда сякаш е оживяла отново, защото последният господар на Баскервил, сър Чарлз, наскоро бил намерен мъртъв до живия плет в градината си, със следи от страх върху лицето и с разширени очи, сякаш е видял самия демон, и че до тялото му, в калта на алеята, били намерени странни отпечатъци, които не приличали на човешки, а на лапите на гигантско куче. Думите му натежаха в стаята, а Холмс, който винаги държеше ума си здраво вързан за фактите, леко се приведе напред и очите му заблестяха, не защото вярваше в чудовището, а защото загадката бе твърде изкусителна,
за да бъде оставена без отговор. И с тих глас той каза: това е случай, в който легендата и престъплението са се срещнали на границата на мъглата и аз трябва да видя къде свършва измислицата и къде започва истината. Така край огъня, сред сенките на нощта и шепота на дъжда по прозорците, започна историята, която щеше да ги отведе далеч от сигурността на града и да ги потопи в страховете и тайните на деванширските торфища, където всяка крачка може да потъне в блато, а всеки вой може да бъде зовът на проклятието, защото пред тях стоеше не само задачата да разкрият смъртта на един човек, но и да решат дали вековната легенда за звяра на Баскервил е само измислица или самата нощ е родила чудовище, което чака следващата си жертва. Вечерта, след като доктор Мортимър завърши своя разтърсващ разказ за гибелта на сър Чарлз Баскервил, в стаята настъпи тишина, която сякаш се проточи с тежестта на векове. И само пръщенето на огъня в камината нарушаваше усещането, че легендата е оставила невидима сянка върху стените на дома на Шерлок Холмс, а Уотсън, седнал срещу приятеля си, неволно се взираше в мрака зад прозорците, сякаш очакваше в следващия миг там да проблеснат пламтящи очи, но Холмс, винаги спокоен и хладен като острието на нож, дръпна стола си напред и със суха усмивка каза: разкажете ни всичко, докторе, не само легендата, но и фактите, защото сенките могат да лъжат, ала следите по земята не знаят да изопачават истината. Така Мортимър започна от начало и подробно описа живота на сър Чарлз, човек на възраст, болен, но добродушен, който въпреки слабостите си носил добрина към бедните, подкрепял селяните и бил уважаван в цялата околност, ала заедно с това в душата му живеел постоянен страх от семейното проклятие. И често вечер, когато мъглата се стеляла над торфищата, той избягвал да излиза сам, а в последните месеци споделял пред доверени хора, че е убеден, че сянката на звяра го следи. И все пак, добави Мортимър, сър Чарлз всяка вечер имаше навик да се разхожда край живия плет, до алеята с тисовете. И именно там, една мрачна нощ, бе открит мъртъв, с лице, застинало в изражение на ужас, който дори смъртта не бе успяла да смекчи. Аз сам видях тялото и ви уверявам, господа, че в калта около него имаше отпечатъци, които никакво обикновено куче не би могло да остави. Те бяха прекалено големи, прекалено ясни, сякаш самият дявол е стъпвал върху земята. Думите му накараха Уотсън да потръпне, а Холмс, съсредоточен и студен, записа нещо в тефтера си и само попита: и какво стана след това? На което Мортимър отговори, че сър Чарлз нямал преки наследници, освен един далечен роднина, млад мъж на име сър Хенри Баскервил, който до този момент живеел отвъд океана, далеч от проклятието и страховете, но който сега бил вече по пътя към Лондон, за да встъпи в своето наследство, и именно това тревожеше доктора. Че ако проклятието е реално или ако някой използва легендата за свои цели, то сър Хенри е следващият в списъка на съдбата. Холмс се облегна назад, запали лула и в облаците дим лицето му се скри за миг, но когато проговори, гласът му бе твърд: историята е внушителна, докторе, но тя може да служи като прикритие за много човешки страсти. Алчност, омраза, желание за власт. И аз смятам, че зад нея има ръка, която дърпа конците. Ще бъде нужно да видим сър Хенри възможно най-скоро. В този миг часовникът удари и звукът му сякаш отброяваше началото на ново изпитание, защото Мортимър обяви, че наследникът пристига още утре сутринта и поиска Холмс да бъде до него, за да му предложи защита и съвет, на което детективът отвърна с кратко кимване, сякаш вече бе очаквал това развитие.
след като Мортимър си тръгна, а стъпките му заглъхнаха по стълбите, Уотсън се обърна към приятеля си и тихо попита: наистина ли вярваш, че тук няма нищо свръхестествено? А Холмс се усмихна едва забележимо и отговори: приятелю, когато изключим невъзможното, онова, което остава, дори и невероятно, трябва да е истината. Аз не вярвам в призрачни зверове, но вярвам в хора, които умеят да внушават страх, за да постигнат целите си. И така, докато нощта се сгъстяваше навън и мъглата се стелеше като бавна река по улиците на Лондон, в стаята вече се усещаше напрежение, защото новият господар на Баскервил Хол беше на път да пристигне и никой не знаеше дали сенките на миналото няма да протегнат лапа и към него. И когато Уотсън загаси лампата, последният звук, който се чу, бе далечен кучешки вой, тъй слаб, че можеше да е плод на въображението, но достатъчен, за да остави сърцата будни до зазоряване. Слънцето едва бе изгряло над Лондон, когато улицата пред апартамента на Бейкър Стрит оживя от колелата на файтон, който спря пред номер 221, а от него слезе висок, здрав мъж с открито лице и енергична походка, в чийто поглед се четеше решителност, но и известна любопитна наивност. Това бе сър Хенри Баскервил, наследникът на имението, и в съпровода на доктор Мортимър той влезе в стаята, където го очакваха Холмс и Уотсън. Още с първите думи на запознанство сър Хенри показа откровеност и прямота, а в същото време и известна раздразненост, защото едва стъпил в града, вече бе получил загадъчно писмо, което държеше в ръка и размаха пред всички. Вижте това, господа. Някой е изрязал букви от вестник и ги е залепил върху хартията, за да каже само едно: ако цените живота си, стойте далеч от торфищата. Писмото, макар и кратко, носеше усещането за надвиснала заплаха и по гръбнака на Уотсън премина студ, но Холмс, винаги съсредоточен, взе листа с ръкавица, огледа го внимателно и дори поднесе към светлината, за да разгледа изрязаните думи, след което със спокойствие заяви: това не е дело на случайен човек, това е опит някой да сплаши наследника и да го държи далеч от Баскервил Хол, но е достатъчно умело направен, за да не остави лесни следи. Трябва да намерим кой е подал писмото. Сър Хенри, макар и впечатлен от сериозността, се засмя. Да стоя далеч от земята, която съм наследил. Та това е невъзможно. Ако някой мисли да ме плаши с детски приказки за призрачни зверове, нека знае, че Баскервил не се плаши лесно. Но в този момент Мортимър не изглеждаше толкова спокоен и погледът му се плъзна към Холмс с мълчаливо молене за закрила. Детективът обаче не отговори веднага, а се обърна към Уотсън и каза тихо: има още нещо. Някой следи сър Хенри, откакто пристигна, и наистина, когато излязоха от къщата и се отправиха към улиците, Холмс незабележимо насочи вниманието им към един черен файтон, в който седеше мъж с брада и шапка, скрил лицето си, но с поглед прикован към наследника, и когато те се опитаха да го доближат, файтонът внезапно потегли и се изгуби сред тълпата, оставяйки след себе си само облак прах и усещане за невидим враг. Който и да е той, промълви Холмс, има опит в прикриването и не желая да бъде разпознат, но самият факт, че вече следи нашия приятел, е доказателство, че делото на сър Чарлз не е завършено, а едва започва. През този ден наследникът имаше още няколко странни случки. Обувките му, нови и все още неизносени, изчезнаха от хотела, където бе отседнал, и макар че едната по-късно бе върната, другата остана безследно загубена, което изглеждаше дребно, ала Холмс прие това с напрежение,
защото никое действие не е случайно, когато зад него стои ум, способен да планира. Някой иска следа, кожа, мирис, нещо, с което да води създание или да поддържа легенда жива. Промълви той, а сър Хенри, макар и упорит, вече не можеше да крие, че в гърдите му расте тревога, защото заплахите се множаха още преди да е стъпил на земята на своите предци. Вечерта в полумрака на кабинета Мортимър още веднъж припомни своя страх. Ако тръгнем към Баскервил Хол, може би ще ви подложим на опасност, сър Хенри, но ако не отидем, ще оставим мястото на онези, които вече го искат за себе си. И тогава Холмс се изправи висок и решителен в светлината на лампата и рече: «Вие ще заминете, сър Хенри, защото домът е ваш и трябва да го защитите, но аз ще остана още малко в Лондон, за да проследя нишките, които водят към този скрит враг. Вместо мен ще пътува Уотсън, защото неговите очи и уши са достатъчно надеждни, за да ми предават всичко, което се случва там». Решението бе окончателно, макар че Уотсън почувства тежест върху гърдите си, защото знаеше, че торфищата крият не само мъгли и блата, но и заплаха, която вече бе докоснала тяхната история. Но сър Хенри, с неговата упорита кръв, стисна ръка на Холмс и каза: «Благодаря ви, но нека знаете, дори и да има звяр, който дебне в мъглата, аз няма да се откажа от своя дом». В този миг, сякаш за да подсили напрежението, в далечината на нощния град отново се разнесе вой на куче, не толкова силен, че да е реален, но достатъчно ясен, за да накара тримата мъже да замълчат и да осъзнаят, че пътят към мъгливите торфища вече е открит и първата крачка е направена, а сенките на легендата са по-близо, отколкото изглеждат. Когато дойде денят на заминаването, Лондон сякаш нарочно обви тримата пътници в своята тежка утринна мъгла, сякаш искаше да ги изпрати към онова място, където мъглата никога не се вдига напълно, а Холмс, макар и решил да остане в града, изпрати Уотсън и сър Хенри с дълги инструкции, които звучаха повече като предупреждение. Наблюдавайте всичко. Кой идва, кой си тръгва, къде се появяват светлини в нощта, кога вой се разнася в торфищата. Дреболиите са онова, което изгражда истината. Уотсън кимна сериозно, а сър Хенри само стисна устни, защото в него вече кипеше решителността да стъпи на земята на предците си и да докаже, че е достоен да носи името Баскервил. Пътуването с влака започна сред глъчка и шум, но с всяка изминала миля градският ритъм отстъпваше пред селската тишина. Полетата се разгръщаха в златни и зелени платна, а небето се разширяваше все повече, докато накрая влакът навлезе в земи, където самата природа бе сурова и див хълмове с каменни върхове, обрасли с мъх, потоци, които шумяха като песни на отдавна забравени духове, и най-сетне огромни торфища, които се простираха като море от мъгла и блато. Сър Хенри гледаше с широко отворени очи, но Мортимър, който пътуваше с тях, говореше с тих глас. Това са земите, където легендата живее. Мнозина вярват, че нощем тук няма нито птица, нито животно, което да се осмели да запее. Когато влакът спря на малката гара, където мирисът на торф и влажна трева ги посрещна, вече ги чакаше файтон с грубоват кочияш, който с кимване ги поведе по дългия път към имението. А с всяка измината миля мъглата ставаше по-гъста, въздухът по-тежък и пейзажът по-суров. Встрани от пътя се издигаха странни каменни образования, сякаш изсечени от ръката на гиганти, а някъде далеч, на хоризонта, се виждаше тъмна линия. Това бе гората, гъста и мълчалива, която пазеше тайните си и която сякаш дишеше заедно с вятъра.
Уотсън си водеше бележки, опитвайки се да запази всяко впечатление за Холмс, но в същото време не можеше да се отърси от усещането, че зад всеки хълм и във всяка мъглива долина има очи, които ги следят. Когато колелата се затътриха по каменния път към Баскервил Хол, огромната сграда се изправи пред тях като черна крепост насред пустоща. Високи кули, мрачни стени, прозорци, които гледаха като очи, а около нея тисовата алея, тъмна и гъста, сякаш пазеше входа към самата легенда. «Това е моят дом», каза сър Хенри с глас, в който се смесваха гордост и страх. И когато прекрачиха прага, тежката врата се затръшна зад тях, сякаш искаше да ги предупреди, че вече няма връщане назад. Вътре ги посрещнаха Баримор, икономът и съпругата му, хора с строги лица и приглушени гласове, които изглеждаха повече като сенки, отколкото като живи същества, и макар че казаха думи на уважение, в погледа им имаше нещо неспокойно, сякаш всяка вечер очакваха нечия стъпка в мъглата. Вечерята в голямата трапезария, с високи тавани и портрети на предците, мина в тишина, нарушавана само от скърцането на вратата и далечния вой на вятъра, а когато нощта падна и сър Хенри се оттегли в стаята си, Уотсън застана до прозореца и видя, че над торфищата плува светлина, слаба, колеблива, сякаш някой носеше фенер и бродеше из безкрайната пустош. Той не каза нищо на господаря си, но в дневника си записа: «Нощта тук е по-гъста от всяка друга. Тишината е тежка, а мъглата е като дим, в който можеш да се изгубиш без следа». И точно когато затвори тефтера си, отдалеч се разнесе звук, дълъг, протяжен, нечовешки вой, който сякаш идваше от самото сърце на земята, вой, който накара кръвта му да застине и да се сети за думите на Мортимър, че тук има неща, които човек не бива да предизвиква. В този момент той разбра, че пътят към мъгливите торфища не е само географски, а и духовен. Крачка към тайната, която може да ги погълне, ако не са достатъчно силни да я разгадаят. Сутринта в Баскервил Хол започна с тежка мъгла, която се плъзгаше по хълмовете като сив вуал. И макар сър Хенри да се опита да запази бодър дух, Уотсън забеляза, че лицето му бе напрегнато, а очите постоянно сканираха пейзажа отвън, защото всяко движение сред торфищата изглеждаше заплашително. Икономът Баримор имаше строг глас, когато даде указание за деня. Но в него имаше и нотка страх, сякаш и той бе усетил присъствието на невидим наблюдател, а сър Хенри, облечен в палто и с шапка, се опита да изглежда спокоен, докато заедно с Уотсън излязоха на пътеката, водеща към пустоща. Мъглата ги обвиваше като тъмен плащ, а влажният въздух беше тежък и проникващ, и с всяка крачка те усещаха, че земята под тях е мека и хлъзгава, като че ли самата природа иска да ги задържи, да ги забави, да ги изкуши да се върнат изведнъж. Далеч пред тях, сред бялата гъстота на мъглата, се раздвижи нещо. Тъмна фигура, която бавно се промъкваше между хълмовете, а сър Хенри спря и шепна: «Виждаш ли това, Уотсън?» Уотсън се напрегна, присвивайки очи и опитвайки се да различи формата. И когато тя се изправи на фона на мъглата, Уотсън почувства прилив на студ в гърдите си, защото формата бе твърде голяма, твърде тежка, за да е обикновено животно, и дори крачките й се губеха сред шепота на вятъра. «Трябва да следваме внимателно», каза той, «но без да се показваме. Някой наблюдава и не е приятелски настроен». Крачките им ставаха бавни и внимателни, но с всяка стъпка усещаха, че мъглата се сгъстява още повече, сякаш самият въздух ги предупреждава да се върнат, а следи по мократа трева
и изоставени клони подсказваха, че фигурата пред тях вече знае къде са. Изведнъж чу се тихо шумолене, което накара сър Хенри да извика «Стой!» и двамата замръзнаха, наблюдавайки как сянката се движи по друг път, криеща се, но все пак оставяйки следи, които бе трудно да се сбъркат. «Това не е обикновен човек, Уотсън», промълви той. «Това е някой, който познава земята, някой, който може да използва мъглата като щит». Те продължиха по пътеката, но сърцата им биеха учестено, защото шумът на торфището, скрити водни канали и тънки клони, счупваше спокойствието, а дори и малкият звук на вятъра се усещаше като заплаха. В един момент фигурата изчезна изведнъж, оставяйки зад себе си само леко движение на мъглата и усещане за присъствие, което караше Уотсън да огледа всяка сянка и всеки силует на дърво или камък. Когато достигнаха малка възвишена точка, откъдето се виждаше целият хоризонт, сър Хенри спря и се обърна към Уотсън. «Тук можем да видим всичко. Виж как торфищата се простират, толкова безкрайни и опасни. Някой иска да ме плаши и той ще направи всичко, за да ме накара да се върна». В този момент шум от тропот на копита на кон долетя от мъглата, а след него се появи мъжска чулка, която криеше лицето му и гледаше направо към тях, но изчезна толкова бързо, колкото се появи. Сър Хенри извика: «Стой там! Кой си ти?» Но мъжът не отговори и след миг се разтвори в бялата завеса на мъглата. Уотсън почувства, че напрежението е достигнало връхната си точка. Те вече не бяха само наблюдатели, а участници в игра, чиято награда беше животът на сър Хенри и тайните на Баскервил. Когато се върнаха към имението, лицата им бяха бледи, а очите блестяха от страх и решимост. Икономът ги посрещна с поглед, който сякаш знаеше повече, отколкото казваше. А в трапезарията отново настъпи тишина, прекъсвана само от далечния вой на куче, който сякаш бе извикано от самата мъгла. «Той е тук», промълви сър Хенри. «Някой е дошъл с мен, за да ме следи. И тази сянка ще ме дебне, докато стъпя на всяка крачка в наследството си». Уотсън се опита да го успокои. «Не се страхувай, сър Хенри. Ще следим всичко и ще разберем кой стои зад това». Но дори неговите думи звучаха крехко пред могъщото, невидимо присъствие. А когато нощта падна, мъглата се сгъсти още повече, превръщайки торфището в море от сивина. И в този момент, докато сър Хенри затваряше очи в стаята си, зад къщата се разнесе дълбок, зловещ вой, по-тежък и по-близък от всякога, сякаш самата сянка на преследвача бе стъпила на прага на имението и наблюдаваше какво ще предприемат на следващия ден, оставяйки тримата в неизразима тревога и очакване на неизбежната среща. След падането на мрака в Баскервил Хол се спусна тежка и непрогледна тишина, в която само вятърът и далечният вой на торфището нарушаваха спокойствието, а сър Хенри, макар и уморен от дневните преживявания, не можеше да се успокои и се разхождаше бавно из стаята, като очите му непрекъснато сканираха мрака зад прозорците, докато Уотсън наблюдаваше от другия край, готов да застане на стража. Вечерята бе преминала в напрегнато мълчание, а икономът Баримор и съпругата му се движеха като сенки между стаите, тихи и внимателни, сякаш и те усещаха, че нощта носи нещо повече от обикновена тъмнина. След първите часове на спокойствие обаче се чу тих шепот, доловим на моменти, като че ли самата къща дишаше и разговаряше с сенките си, а Уотсън се наведе към сър Хенри и прошепна: «Чуваш ли? Някой е тук, но няма нищо, което да видим». Сър Хенри сви устни и кимна, усещайки, че легендата, която преди изглеждаше само приказка,
сега се проявява в действителността, сенки, шепоти и движения, които не могат да се обяснят с нормални думи. Те решиха да обиколят сградата, тръгвайки през дългите коридори, където портретите на предците ги наблюдаваха с погледи, които сякаш оживяваха, а под краката им дървените подове скърцаха, сякаш самата къща предупреждаваше за приближаващата опасност. Изведнъж зад ъгъла се чу лек шум, като стъпки по торф. Но вътре в къщата и двамата замръзнаха, след което Уотсън извика: «Кой е там? Покажи се!» Но никой не отговори, освен тихото ехо на техните гласове, отразено от стените. Те продължиха към старата библиотека, където прахта се бе натрупала върху тежки книги и свещници, и там се разнесе още един шепот, вече по-ясен, като човек, който говори между зъби, предупреждавайки или може би заплашвайки, и сър Хенри усети тръпка по гърба си. «Това не е просто игра», каза той. «Някой иска да ме изплаши, а може би дори да ме изгони от дома ми». Уотсън кимна, опитвайки се да се съсредоточи и да улови всяко движение, защото мракът и шепотите правеха невидимото присъствие почти осезаемо. А когато се наведоха към прозорец, погледът им улови нещо странно, светлинка, която се появяваше и изчезваше сред мъглата, колебаеща се като нечия фенерна светлина, но прекалено бърза и нереална, за да е човек. Те се спогледаха, знаейки, че това не може да е случайност, и решиха да се придържат към плана на Холмс, да наблюдават и да записват, без да се показват, но колкото повече се движиха, толкова по-настойчиви ставаха шепотите, сякаш стените на къщата сами шепнеха за тъмнините на миналото. Докато Уотсън се опитваше да разбере посоката на шепота, сър Хенри почувства леко докосване по рамото си и макар да се обърна рязко, пред него нямаше никой, само сенките на библиотеката и далечния отблясък на мъглата отвън. «Виждаш ли, Уотсън», каза той, «това място е живо, сякаш се опитва да ни каже нещо, да ни подготви или да ни изплаши, но защо?» Уотсън отговори само с тихо: «Не знам», защото думите му изглеждаха безсилни пред мистерията, която ги обгръщаше. И когато се върнаха в стаята на сър Хенри, шепотите не спряха, а напротив, усилваха се, преминавайки в тих, но ясен глас, който сякаш изричаше името на сър Хенри и го призоваваше към неизвестното. Сър Хенри се обви в одеялото, сърцето му биеше учестено, а Уотсън, седнал на стол до прозореца, наблюдаваше мрака и записваше всяка подробност, знаейки, че това е само началото на нощ, която ще се помни не заради спокойствието, а заради страховитите шепоти, които превръщаха тъмнината в живо присъствие. И когато часовникът биеше късната нощ, внезапно се чу тропот на стъпки в коридора, тежки, бавни, но решителни, сякаш някой невидим и могъщ се приближаваше към тяхната стая. И последният шепот, който Уотсън успя да улови, беше почти човешки, почти разбираем, но достатъчно странен, за да накара и двамата да разберат, че сенките в Баскервил Хол вече не са само легенда, а реалност, и че нощта ще ги държи в плен до следващия изгрев, оставяйки сър Хенри и Уотсън да се питат дали някой някога ще напусне тази къща невредим. След следващия ден, когато мъглата едва се вдигаше от торфището, сър Хенри и Уотсън се събраха в старата приемна на Баскервил Хол, обсъждайки странните явления, които не преставаха да ги тревожат, а в стаята цареше тежка тишина, нарушавана само от тропота на часовника и приглушеното шумолене на праха, който падаше от старите завеси. Сър Хенри се изправи до прозореца, погледът му следеше пейзажа,
където земята сякаш се издигаше и спускаше в мистериозни хълмове, покрити с мъгла, и внезапно усети, че нещо или някой ги наблюдава от отсрещните хълмове. Уотсън, трябва да знаем кой или какво е тук. Няма да се предам на сенки и шепоти, каза сър Хенри с твърд глас, но в него се усещаше тревога. Уотсън кимна и предложи да обиколят старата част на имението, където никой не стъпваше от години. Коридори, покрити с прах и пагони на минали поколения, врати, заключени с железни катинари и скрити стълбища, водещи към неизвестното, където тъмнината сякаш имаше собствен живот. Те тръгнаха внимателно, а когато преминаха през един тъмен коридор, Уотсън забеляза движение зад една стара завеса. Тънка сянка, която мигаше и изчезна за миг, и сър Хенри прошепна: „Това е той или тя. Някой се крие тук с нас.“ Стъпките им мехтяха по дървените подове, а стени, украсени с изтъркани портрети, сякаш ги наблюдаваха, докато достигнаха старата кухня, където остарелите медни съдове и потъмнелите дървени шкафове излъчваха мирис на миналото, и точно там Уотсън улови леко движение зад една врата, малък отвор, който изглеждаше забравен. И когато сър Хенри отмести вратата, пред тях се появи фигура, облечена в черно, с лице скрито под качулка, и за миг времето сякаш спря. „Кой си ти?“ извика сър Хенри, докато Уотсън се гмурна напред, готов да защити господаря си, но фигурата само се дръпна назад и тихо каза: „Не се страхувайте. Аз съм пазителят на тайната на това място.“ Изненадата и недоверието се отразиха на лицето на сър Хенри, който сви устни и прошепна: „Пазител. Какво пазиш тук?“ Мъжът с качулката се приближи, очите му пробляснаха в тъмнината и Уотсън почувства студ по гръбнака си, защото този човек носеше в себе си тежестта на векове, скрито знание и мистерия. „Това място“, продължи той, „има тайни, които дори наследниците му не трябва да разкриват. Но сенките вече са събудени и някой се опитва да унищожи Бълкервилската фамилия. Моят дълг е да пазя какво е останало, докато те не са готови да разберат.“ Сър Хенри се замисли, а след това каза тихо, но решително: „Тогава ще трябва да се доверим. Ако това е единственият начин да разберем какво ни застрашава, нека да го направим.“ Мъжът кимна и ги поведе през тайни проходи, които водеха към скрити стаи и подземия, където влажният въздух носеше мирис на стари книги, трупани с години тайни документи и предмети, оставени от предците, а сенките на лампите танцуваха по стените, докато разкриваха мистериите, които не бяха виждали дневна светлина от векове. Уотсън се оглеждаше наоколо, удивен от начина, по който подземията бяха запазени, и сър Хенри чувстваше как напрежението се увеличава с всяка стъпка, защото тайните на имението се разкриваха постепенно и всяка нова находка носеше повече въпроси, отколкото отговори. Внезапно се чу звук, метален звън, който отекна през коридорите, и мъжът с качулката се замрази. „Това не бяха ние, някой друг е тук“, прошепна той, а Уотсън усети прилив на тревога и стягане в гърдите. Те се заслушаха и наистина далечен шум от движение се приближаваше към тях, тежък и умишлен, и когато фенерът освети ъгъла, за миг се появи очертанието на огромно куче с мрачен огнен поглед, което бавно се промъкваше по сенките, сякаш пазителят и наследникът бяха попаднали в капан на собствената си легенда. Сър Хенри и Уотсън се вкопчиха един в друг, готови да реагират, докато мъжът с качулката прошепна: „Сега разбирате. Това е същество, което не признава хора и е в услуга на тъмни сили. И ние трябва да действаме бързо, ако искаме да оцелеем.
а сенките наоколо се сгъстиха, тъмният вой на кучето се смесваше с шепота на стените и точно в този момент фенерът им угасна, оставяйки тримата сами в черната тишина на подземията, с сърцата препълнени със страх и решимост, осъзнавайки, че тайният обитател на Баскервил Хол е не просто пазител на миналото, а ключ към съдбата, която ще се разиграе в нощта, готова да разкрие всичките си ужасни тайни. След нощта, изпълнена с шепоти и сенки, сър Хенри, Уотсън и тайният обитател се изкачиха обратно към горните етажи на Баскервил Хол, където светлината на сутрешния мъглив слънчев лъч едва пробиваше през прашните прозорци и разкриваше странни петна по пода и стените, напомнящи заминали обитатели, а в същото време се усещаше присъствието на нещо невидимо, което ги следваше с тихо шуртене. Докато преминаваха по коридорите, Уотсън забеляза движение зад голям портиер и там, между сенките, се появи силует на жена. Висока, облечена в черно, с лице скрито зад вуал, така че само очите й проблясваха. Студени и пронизителни, сякаш виждаха не само тях, но и мислите им. Сър Хенри стъпи напред и извика: „Кой сте вие и какво искате?“ Но жената не отговори, само наклони глава леко, сякаш оценяваше смелостта им и заплаши с мълчанието си повече от всяка дума. Тайният обитател кимна към сър Хенри и прошепна: „Тя е свързана с тъмните сили, които дебнат от векове. Внимавай, не всички сенки са само сенки.“ Уотсън почувства студ по гърба си и наблюдаваше как жената се придвижва бавно, почти летейки над пода, като черната й рокля се извиваше около краката й, а очите й излъчваха странен блясък, който сякаш проникваше в душата им. „Искаме мир“, каза сър Хенри, опитвайки се да запази спокойствие, но изглежда, че тук не е възможно. Жената не отговори, само разтърка ръка по въздуха, сякаш чертае невидими линии, и внезапно светлината на стаята трепна, а сенките започнаха да се движат самостоятелно, създавайки илюзии на стени и врати, които сякаш се променяха под волята й. Уотсън задържа дъх, когато видя как малки предмети се издигат от пода и се въртят бавно около тях, а сър Хенри почувства, че времето и пространството около тях се променят, сякаш самата къща оживява по заповед на тази таинствена жена. Тя знае за всичко, което сме открили“, каза шепнешком тайният обитател. „И ако не бъдем внимателни, ще използва страховете ни срещу нас.“ Жената се приближи още по-близо. Погледът й се спря върху сър Хенри, а Уотсън чу тих, зловещ шепот, който сякаш идваше от самата стая: „Ти си следващият. Или твоят край вече е предопределен.“ Сър Хенри сви умруци, усещайки тръпка на страх и решимост едновременно, докато Уотсън се движеше бавно зад него, готов да се намеси, но същевременно очарован от мистерията, която жената носеше, защото в очите й имаше древно знание и тайни, които надхвърляха човешкото разбиране. Внезапно жената издигна ръце, а сенките се свиха и се превърнаха в мъгла, която бавно обвиваше тримата, създавайки усещане, че са затворени в невидимо поле, където нищо не е стабилно и всичко може да се промени в следващия миг. „Сега ще видите истината“, прошепна тя, а след тези думи, сякаш в знак на предупреждение, се появи силен тътен, който разтърси стаята и накара лампите да трептят, докато очертанията на жената се сляха с мрака, оставяйки зад себе си само студ и тишина, и Уотсън почувства как сърцето му бие учестено, защото разбраха, че срещата с тази жена не е случайна и че тя пази нещо, което може да промени съдбата на всички в Баскервил Хол. И точно когато тримата се опитваха да осъзнаят случилото се,
Прозорецът се разтресе от внезапен порив на вятъра и в стаята се чу тих вой, подобен на накуцващо куче, което се приближава към тях. И в този момент разбраха, че нощта и сенките още не са готови да ги оставят и че истинският ужас едва започва, оставяйки ги да се чудят кой ще оцелее и кой ще стане следващата жертва на мистериозните сили, които пазят Баскервил Хол. След сътресението от срещата с жената със скрития поглед, сър Хенри, Уотсън и тайният обитател се опитаха да възстановят дъха си, докато мракът на Баскервил Хол сякаш ги обгръщаше с непроницаема завеса, а стените шепнеха спомени от векове. Те продължиха към старата библиотека, където прахът и паежините говореха за забравени времена, а тежкият аромат на книги, кожа и влага изпълваше въздуха. Уотсън бе нащрек, усещайки, че нещо ги следи. А сър Хенри стъпваше внимателно. Всеки звук на пода се отразяваше в тъмнината, сякаш самата къща държеше сметка за движението им. Изведнъж зад голямата завеса, която отделяше една от залите, се появи леко движение. Една ръка, после контурът на лице, но скрито под сенки и вуал, а очите проблясваха като огън в мрак. «Кой е там?» извика сър Хенри. Сърцето му забързано, а Уотсън се притесни, когато усети как присъствието зад завесата ги изучава, сякаш ги мереше за някакъв невидим съд. Лицето зад завесата изтегли леко вуала и за миг Уотсън успя да различи чертите. Строги, но със скрита тревога и таинствена сила, която караше кожата му да настръхне. «Аз пазя това място от онези, които не са готови да видят истината», каза жената тихо, а гласът ѝ се носеше като шепот на вятъра през празните коридори. Тайният обитател се приближи бавно и прошепна на сър Хенри. «Тя знае повече за сенките и за мистериите на това място, отколкото всеки жив човек. Внимавай, защото всеки поглед зад тази завеса може да бъде капан или ключ към оцеляването ни». Уотсън почувства стягане в гърдите, докато жената направи крачка напред, а сенките наоколо сякаш оживяха, като малки мъгли, които се извиваха около краката й, правейки движенията и почти неуловими. «Защо ни следите?» попита сър Хенри, опитвайки се да запази спокойствие, но в гласа му прозираше тревога. Жената замълча за миг, после отвори книга, стара и пълна с прах, и показа страници, покрити с символи и рисунки на странни същества, които приличаха на сенки и огромни кучета с огнени очи. «Това, което търсите, е тук, но само ако сте готови да платите цената», каза тя, и ръцете й леко се повдигнаха, сякаш подаваха невидима заповед, която накара въздуха да се скъсти и да потрепери. Уотсън се огледа и видя как сенките по стените образуват силуети на хора и животни, които се движат като живи, а сър Хенри усети тръпка по гърба си, защото разбра, че лицето зад завесата е не просто пазителна тайна, а ключ към мистерия, която обгръща Баскервил Хол и неговото семейство от поколение. Внезапно се чу стъпка, различна от техните, тежка и умишлена, идваща от коридора, и жената зад завесата се замрази, очите й забляснаха още по-силно, а Уотсън усети как напрежението се стовари върху тримата им като тежка завеса. «Това е. Той е тук», прошепна тя, а Уотсън видя как сенките започнаха да се извиват и събират около тях, сякаш самото пространство се е превърнало в капан. Сър Хенри стисна ръката на Уотсън и каза решително: «Трябва да разберем кой или какво стои зад всичко това, дори ако трябва да влезем в най-тъмната част на къщата». Жената кимна леко и с едно движение на ръката си насочи тримата към тесен проход
зад завесата, който водеше към подземие, където въздухът бе влажен, тежък и изпълнен с мирис на торф и стари книги, и когато пристъпиха там, сенките и мракът сякаш ги обгърнаха напълно, оставяйки ги да се движат в почти пълна тъмнина, само с проблясъците на очите на жената, които осветяваха пътя. Точно когато Уотсън се опита да разбере къде ги води, отдолу се чу приглушен вой, далечен, но заплашителен, и лицето зад завесата се обърна към тях с мрачен, пронизителен поглед, шепнейки: „Внимавайте, за всяка стъпка има цена, а онова, което идва, не прощава.“ И с тези думи тримата осъзнаха, че пред тях стои не просто мистерия, а реална опасност, която ще изпита смелостта, разума и живота им в самата сърцевина на Баскервил Хол, оставяйки ги на ръба между знанието и ужаса, между доверието и предателството, докато мракът и сенките се затвориха около тях като живи стени, а воят долу се приближаваше, носейки със себе си обещание за сблъсък, който никой не можеше да избегне. В момент, когато сенките се сгъстяваха около тях и воят отдалеч се приближаваше като живо същество, Уотсън усети внезапно движение зад гърба си и обърна глава, за да види силует, който го накара да поеме дълбоко въздух. Висока фигура с дълго палто и остър поглед, който сякаш можеше да проникне през самия мрак. „Холмс“, изтърси той, а сър Хенри се стъписа, усещайки как напрежението около тях леко се смекчава, но само за миг, защото присъствието на детектива носеше със себе си и чувство за неизбежна буря. Холмс направи крачка напред, очите му бяха бистри и внимателни, а ръката му леко посочи към сенките, които все още се извиваха около стените и пода, и той каза с тихо, уверено глас: „Време е да разгадаем мистерията до край. Но трябва да сте готови за истината, която не всеки оцелял може да понесе.“ Уотсън почувства тръпка, защото Холмс не само се завърна, но донесе със себе си план, който можеше да ги изведе от мрака или да ги доведе до още по-голяма опасност. Сър Хенри го погледна с надежда и тревога едновременно и прошепна: Как разбра, че сме в беда?“ Холмс се усмихна леко, почти незабележимо, и отвърна: „Следите не лъжат, а сенките говорят повече, отколкото си мислите. Виждаме ги различно, но винаги можем да ги проследим, ако внимаваме.“ Жената със скрития поглед, която ги бе водила досега, се отдръпна леко, сякаш оценяваше присъствието на Холмс, а той мигновено забеляза промяна в мрака. Сенките за момент спряха да се движат, сякаш се подчиняваха на неговото присъствие и сила на наблюдението. „Време е да слезем в подземието“, каза Холмс, и с една решителна стъпка към тесния проход зад завесата той поведе групата, усещайки как въздухът става все по-тежък и влажен, докато мъглата на подземието ги обгръща. Уотсън се държеше за ръката на сър Хенри, усещайки всяко дръпване и стъпка, докато Холмс водеше с увереност, която караше сенките да се изкривяват и да разкриват пукнатини, скрити врати и старинни символи, изписани по стените, които преди бяха останали невидими. Това място пази историята на семейството, както и тайната, която всички се опитват да скрият, прошепна Холмс, а Уотсън усети как мракът сякаш се движи в ритъма на думите му, почти като живо същество, което ги наблюдава и решава съдбата им. Стъпките им ехо отразяваха по каменните стени, докато сенките се извиваха все по-силно, и изведнъж се чу силен, дълбок рев, който проблясна между стените като огън, карайки Уотсън да се спъне, а сър Хенри да се хвърли напред, защото разбраха, че нещо голямо и страшно ги е настигнало. Холмс замръзна за миг и с бърз жест посочи: „Там, вижте!“
Очите, които блестят в тъмното, показват присъствието на онова, което преследва баскервилското семейство от поколение. Сега ще видим дали сме по-силни от страха. Жената със скрития поглед се приближи до тях. Леко кимна и изчезна в сенките, оставяйки ги сами с Холмс и тъмния проход, където всеки звук се усилваше, всяко движение изглеждаше по-страшно, а въздухът се сгъстяваше. Уотсън усети как сърцето му бие ускорено, когато Холмс тихо добави: „Следващите минути могат да променят съдбата на всички нас. Пригответе се, защото срещата с истинския ужас не чака никого.“ И точно когато стъпките им се задълбочиха в тъмното подземие, ревът долу се събра в един оглушителен вик, сякаш самата нощ оживяваше. А сенките се придвижиха напред като жива стена, оставяйки тримата да разберат, че завръщането на Холмс е не просто спасение, а началото на последната битка с онова, което досега се криеше само в легендите и шепотите на Баскервил Хол. Подземието на Баскервил Хол се оказа по-зловещо, отколкото Уотсън и сър Хенри бяха си представяли. Влажният въздух се лепеше по кожата им, а мирисът на мухъл и торф се смесваше с нещо по-силно, почти живо, което караше космите на ръцете им да настръхнат. Сенките се извиваха и променяха форма, образувайки чудовищни силуети, които сякаш следяха всяка стъпка. Холмс водеше с внимателност, но в погледа му имаше огън на решителност, а стъпките му издаваха увереност, която сякаш караше самия мрак да се отдръпва леко. „Уотсън, сър Хенри, дръжте се близо и наблюдавайте всичко. Онова, което се крие тук, не е просто животно. Това е сенката на страха, въплатена в злокобно същество, което някога е било мит и вече се е превърнало в реалност“, прошепна Холмс, а Уотсън усети тръпка по гърба си, защото думите му бяха като предвестие на буря. Внезапно мъглата, която се извиваше около тях, започна да се движи самостоятелно, сгъстявайки се и оформяйки очертания на огромно куче с огнени очи, чието зъби проблясваха в тъмнината. Сърцето на сър Хенри се забави за миг, а Уотсън стъпи назад, усещайки как земята под тях трепери от тежките стъпки на звяра, сякаш самата къща го е събудила от вековен сън. „Не се движете бързо“, извика Холмс, но в гласа му прозираше смесица от тревога и стратегия, защото той знаеше, че паниката е по-опасна от самото чудовище. Сенките се спуснаха като вълни, а ревът на звяра се отразяваше по каменните стени, пробуждайки старите коридори и залите на подземието, като че ли всяка стъпка на животното разтърсваше душите на предците. Жената със скрития поглед се появи зад тях за миг и прошепна: „Той усеща страха ви и храната му сте вие, ако не останете спокойни.“ Холмс наклони глава, анализирайки движенията на огромното същество, и тихо командваше: „Бавно, спокойно, направо към светлината в края на прохода. Не го изпускайте от погледа си, но не се опитвайте да бягате в паника.“ Уотсън усещаше как адреналинът му пълни вените, а сърцето му сякаш искаше да избухне от напрежение. Звукът на лапите по камъка ставаше все по-близо, а мъглата се движеше като живо същество, обгръщайки ги и правейки видимостта почти нулева. Изведнъж звярат се появи пред тях, огромен, черен, с очи, които светеха като огнени лампи, зъбите му бяха лъскави и влажни, а гърмящият му дъх направо замразяваше въздуха. Холмс се спря, застана спокойно и каза с твърд глас: „Вижте, той е създаден от страх и легенда, но има слабост. Доверете се на мен.“ Сър Хенри се опита да се съсредоточи, а Уотсън наблюдаваше всеки жест на Холмс, докато детективът приближаваше звяра с бавни, измерени стъпки, докато очите им се срещнаха с огнените му очи,
И в този миг изглеждаше, че самият звяр се замисля, че не всичко е просто плячка. Внезапно зверът издаде дълбок, пронизителен вой, който разтърси стените, и мъглата се завъртя около тях, сякаш се опитваше да ги скрие, но Холмс не се отдръпна, а с едно движение на ръката си насочи светлината на фенера към очите на звяра, карайки ги да блестят още по-силно. И тогава сърцето на Уотсън замръзна за миг. Звярат не избягваше, а сякаш се подчиняваше на волята на Холмс. Сега бавно, внимателно, прошепна детективът, и с последно решително движение той накара зверът да се оттегли назад в мъглата, оставяйки ги да преминат, докато сенките се разсейваха, а мракът изглеждаше по-малко заплашителен. Сър Хенри въздъхна дълбоко, а Уотсън усещаше как адреналинът постепенно отпуска напрежението, но Холмс само поклати глава и каза тихо: «Звярат не е унищожен. Той се крие в мъглата и в легендата. Но днес оцеляхме, защото се изправихме лице в лице с страха, а не бягаме от него». И когато тримата излязоха от подземието, мъглата отвън се носеше над торфищата като живо същество, а далечният рев на звяра се отразяваше от хълмовете, напомняйки им, че чудовището винаги е част от Баскервил Хол, чакайки следващата си поява, оставяйки сърцата им трепетни и умовете им пълни с въпроси за границата между легенда и реалност. Светлината на ранната утрин едва проникваше през мъглата над Баскервил Хол, когато Холмс, Уотсън и сър Хенри стъпиха отново на хълмовете, усещайки как студеният въздух раздвижва всичко. Тревата беше тежка от роса. Птиците мълчаливо наблюдаваха, а сенките на старите дървета се извиваха като чудовищни ръце, все още пазейки тайните на имението. Холмс спря за момент и се огледа. Очите му пронизваха хоризонта, сякаш търсеха последния детайл, който ще разкрие истината. «Време е да завършим това, което започнахме», каза той тихо, а Уотсън усети в гласа му спокойствие, но и напрежение, защото Холмс знаеше, че самата легенда е дълбоко вплетена в семейството и околните земи. Сър Хенри вървеше внимателно, спомняйки си страховете и сенките, които ги бяха следвали, и усещайки как величественото имение изглежда едновременно приветливо и зловещо, носейки спомени за поколения и тайни, които малцина могат да разберат. Холмс се спря до старата порта на имението и с бързи движения показа на Уотсън и сър Хенри скрит проход зад нея, където стените носеха следи от стари стъпки и дръскотини, доказателство, че мистериозният звяр от мъглата е имал реално присъствие, а не само легендарен образ. Истината не е в митовете, а в хората, които позволяват страха да ги управлява, прошепна Холмс, докато осветяваше тъмния коридор с фенера си, и изведнъж забеляза символи, изписани по стените, които разкриваха план за изследване на подземните тунели и тайните на семейството. Уотсън се наведе, за да разгледа внимателно, и прошепна: «Това означава, че звярат е бил създаден». Холмс кимна бавно, обяснявайки, че страхът и алчността на хората, съчетани с съзнателно манипулиране на животинско същество, са създали митичния образ на прокълнатото куче, който е тероризирал поколение. Сър Хенри изтръпна, когато Холмс продължи: «Но не просто създаден, а контролиран от онези, които искаха власт над наследството и територията. Днес разкриваме, че сенките им са по-малко страшни от онова, което хората могат да направят, когато се боят». Докато тримата се спускаха в подземието за последен път, тъмнината вече не изглеждаше заплашителна, а мъглата около тях сякаш се отдръпваше, разкривайки скрити врати и скривалища, които доказваха, че мистерията на Баскервил Хол е била човешка интрига, маскирана като чудовище,
Внезапно зад един ъгъл се чу тихо ръмжене и мъглата се сгъсти отново. Но Холмс не се стресна, а напротив. Бавно вдигна фенера и светлината падна върху истинския звяр, голямо куче, бяло и страшно, но съвсем живо, което се криеше и се е възползвало от страха на хората. Сър Хенри се приближи и прошепна: То не е зло. Просто е животно, което е било изкривено от легендите. Холмс кимна, а Уотсън почувства облегчение, защото след всички мъгли, сенки и ужас, те вече виждаха ясно. Проклятието е било създадено от хората, а не от чудовището. Детективът се усмихна леко и добави: истината е освободена, а Баскервил Хол вече няма нужда от сенките на страха. Но не забравяйте, че легендите оцеляват, защото хората обичат да се страхуват. Звярат се оттегли в сенките с тихо ръмжене, а тримата излязоха на хълмовете, усещайки слънчевите лъчи, които леко разкъсваха мъглата, сякаш самата природа потвърждаваше, че най-тъмните тайни вече са изяснени. Сър Хенри въздъхна дълбоко и погледна Холмс с благодарност и облегчение. А Уотсън усети, че приключението е оставило следи не само върху телата им, но и върху умовете им, научавайки, че страхът може да създаде чудовища, но смелостта и разума могат да ги победят. И докато тримата се връщаха към главната сграда на имението, сенките на мъглата се разсейваха, птиците започваха да пеят, а в далечината ревът на звяра вече звучеше не като заплаха, а като тихо напомняне, че историята на Баскервил Хол има и тъмни, и светли страни, и че всяка тайна наистина може да бъде разкрита, когато се срещнем с страха и го разберем, а не бягаме от него.